О, граната отгоре! Какво правиш, бе, брат? Лекувам те! Не се съпротивявай! Ой, война, а! Който се оцели припада. А сега? Чакай, отвориха май вратата. О, фак! О, убих го, Някой ме кара. Това кой? Аз? Ти си. Не ме случи така с пистолета, моля те. Карай по-бързо! Do it, bitch! Do it now! Do it now, bitch! Drive, bitch! О, ще стрелят ни. Йоло! Аз ви стрелям, момче. На малко кръста, нали? Да. Вие се скрихте, педраски. Направо се скрихме, в смисъл, видя ли каква маневра направих? Продължих да карам напред. Намерих им букука, не са го изхвърли. И къде е? Не стрелят ли? Не стрелят, въобразяваш си. О, шит! You never take us alive, bitches! О, в теги няма. Супер. Аз го бих. Да, бе. О, ето го отпред, слизи. Убих един. Не, убих втория. Чакай ме, Саша. Гонят ме! Умираме, край, бе! Спокойно, живи сме. Не сме живи. Ще оправя колата. Аз излязох. Качвате на мене бързо, качвам се. Шит! Да, видях. Ей, педал смота. Убиха ме. Забелязвам. Защо не го уби? Щото съм мъртъв! Ама не, трябваше да го убиеш. Ама уби ме друг! Кой на дето, бе? Я поеми малко проблем с да ни оправя. Окей. Сега, давай. О, това бях аз това. Държи се по-нависоко, защото ни оправям, брат. Не съм сигурен как се кара това нещо. Брат! Чакай, сега ще смениме. I have no idea what I'm doing! На второ, на пето, бързо, смени се. Смени, не мога. Давай. Той ще е много тъг, Тъг лайф. Много е тъг лайф, ти не можеш да си представиш, що пускат някакви рап парчета по радиоточката. По радиоточката? Добре, бабо. I'm so old! Правите колата, управете колата. Аз как? Оправям. С граната ли се оправя? Да, слагаше в резервуара. Виж, Джеси е с нас. Джеси! О май гад! Джеси! Джеси. Jesse, you have to kill him now! You have to... Yo! Keep driving, bitch! Момчета, играйте тук, когато сте с колите механици, защото имате гранатомети и убивате колите с един удар почти. Добре, бе, момче. Запечелите точки, защото тук играта е за да може да ги сваляме колите. Добре, бе, момче. А не да се бужите хора, бе. Добре, момче. Сериозно казвам, ако искате печелите повече. Добре, момче. Няма никой, брат. Ето долу. Замерят ни. О, фак! Оцелиха ни. Да, пускай си флеерите, брат. Ами, брат, той ни оцели. Той всички. Какви флеери, бе, брат? Тя ракета директно се заби в мене, брат. Еми, като чуеш пил, не ти става Нямаше веднага. пил, имаше просто дух, то беше... Брат, имаше пил един час. Имаше ми говори, че нямаше пил. Ами аз много малко го чух, брат. Ой, Ако чуеш само пил, веднага натискаш хикса. Идва бурята, момчета.
Да, не, за какво беше? За Crysis 3 за FIFA 2014. Да. И тогава би трябвало да ми тръгне, така ли? Тоше, коя карта е по-силна? GTX 460 или 560? 560. И аз това казвам. Еми точно. И аз това казвам, че Crysis е по-demanding. Абе, ти лук ли си, бе, брат? Абе, малума ли си сега? Мале, честно, Тоше ще ти Чакай, покажа аз- после аз- колко е малумен, честно. Чакай, Сашо, там каквото ти прати. Точно това, което ми прати. Изискванията препоръчителните за FIFA са GTX 460, а пък за Crysis са 560. Какво ти говори това? Чакай малко. Тик-так, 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 тик-так. То ми открадна хеликоптера, педераса. Сори, брат. О, мерси. Благодаря ти, Random Stranger. What the fuck was that? What the fuck was that shit? Браво, бе, тапанар. What the fuck was that shit? Това го разби. What the fuck was that shit?